Какво ще правим повече? Вижте, тук не може такова. Имало е нещо. Той... И сега тук разходката не го пуска. Сега тук... Заключени. Само да няма кучета. Там може да има. И сега тук разходката не го пуска. Ще ходим додолу и ще се върнем. Имало е нещо. Той имаше и люлки, майче, тук, не знам. А? Ела тука. Тия къде огън пала там. Тук какво се прави? Това беше в двора на училището. Не, как срамно се ги правите. Какво е станало? Вярно? Почти не слезва в окото. Почти това не слезва в окото. Това беше салона, майче. Къде? Той сега е забранено. Ако дойде се скара някой, трябва да излизаме. Там е отворено. Кой знае какво може да има. Той тук е толкова старо. Ето не беше така. Тук имаше хълки. Дядо ти ще ти кажа какво са хълки. А? Преди не беше така, нали ти казвам? Не дай много да ходиш натам. Искам да видим какво има. Какво ще гледаш? Вижте, всичко са бокуци. Вече. Може да има някой куче. Иван. А? Аз не мога да го прочета толкова. Ти не можеш да четеш още даже. Пати. Не може някой да пише даже. А? Някой не може и да пише. Сериозно. Не знам. Просто сега са стари. Не поддържано. Да, какво било това училище, ама просто сигурно се било хубаво. Много. Това майче бяха спалните, не си спомня. Да. Дядо ти познае. Иван Вазов ли беше това? ОТП. Остатъка не знам дали е отворено. Ама да, ама не може да влезем вътре. ОПГ. Може да влезем вътре. Искаш ли? Да. Ще пути малко. Да възпити ли малко? Айде да излиза. Не искам да влезем вътре. Искам да влезем. Не да влезем вътре. Айде. Айде. Не. Бори се. Той има някой майче. А? Не може да има някой пазач. Откъде я знам? Айде. Какво ще правим повече? Вижте, тук не може такова.
Айде. Майко, ти любиш това. Лайно. Пончета. Ага. Искаш ли да се разхождаме? Абе. Да ме изкочи ведно на край куче и захапна. Сега къде искаш да отидем? Горе до чешмата да се разхладим и... Да. Ето тук.